кажеш? Защо Ботев загуби тази среща? Добре, да словенски ще говориш. Еми, не трябва да ми се говориш. Защо да си кажа? Защо толкова хора не играха с равнение с вчера? Така, играхме слабо. Какво се видях, какво да кажа? Защо се получи така? Боле, къде да знам, къде да дам обяснение, що случи така, що... Що сме играли толкова слаби, значи сме излезнали, как да кажа, не знам, концентрирани, не знам аз. Значи, подцени? Подценили ли му. Как може да дойдеш на Герена да подцениш Левски, това го няма никъде. Просто нямам обяснение за нашата игра днес. Трябва ще си излезем и си изиграем матча, да вземем нещо тук, не излезахме, меко казано. Не използвам си думи, да не ли сега афектиран съм, няма да казвам нищо, но и бързи два гола не вкарах, където може би и там се прекършим тотално. И след това беше много трудно за нас да се върнем в матча. Какво ви каза Стани Стоилов преди матча на почивката, около него имаше драма. Общо взето, как ви надъха за този матч, защото изглеждахте крайно немотивирани да играете днес? Сега не мога да коментирам какво ни е казвам, това си наша работа с Великаната, за пак каквото си говорим. Само мога да кажа, да, че човек е казал каквото трябва да се опитал да излезе мотивирани и да изиграе този матч за победа, така че вината не е в него, за вината е в нас. Бяхте ли изненадани от това, че много юношен Левски появих се става футболист, ти лично и мислих едва ли да го познаваш толкова добре и начина му на игра, бяхте ли изненадани от това нещо? Еми не, все пак ни трябва да гледаме кой излиза да играе и кой не е от тях, все пак това си е Левски. Те са предприели така да играят с по-различен став, както и ние излезахме с нали, малко по-различен став. Няма значение кой играе от тяхна страна, наша трябваше ние да си играем, но днеска не знам, просто не играхме нищо. А това, че имаше много промени в стартовия ви състав, повлияли ли по някакъв начин според теб? Сега, ако кажа, че е повлиял, значи трябва да видя на някой. Не, просто затова сме 20 футболиста на Ботев, когато едните играят, играят другите и да играят всички. Затова сме 20, не сме 11 примерно. Така че, не знам, просто днеска, каквото да се каже. Бяхте ли уморени от сгъстенията програма и матча за купата преди това дербито с Локомотив? Е, умора има, но тя не може да бъде оправдана. Все пак такава програмата не е само за нас, за всички отбори играят сряда, събота. Умора има за всички, но все пак нали затова искаме да играем повече мачове. Отразили ли се това, че Станимир Стоилов си подаде оставка, след това тя не беше прията, днес ви води? Няма как да не влияе това на футболистите? Малко или много? По принцип влияе, но мисля, че преди мача с Левски за купата в сряда, тогава може би повече трябваше ни повлече, защото все пак, нали, тогава бяха подадени оставки. Вие знаете ли за това нещо, че сутринта са подадени оставки? Е, не знаеш, че сутринта са подадени оставките, но на обяд се разбра тогава за президента. В смисъл, преди мача беше по-нажежено, тогава, нали, все пак се очакваше нещо такова да се случи, дали да се подаде някаква оставка, но сега вече след като не са приети, всичко е нормално. Сега не трябва да има напрежение. Напрежението трябваше да е евентуално среда, не днес. Специалисти отчитат, че когато играете тук в София и на Герена, срещу Левски, на армията, срещу ЦСКА, сега ще е различен отбор. Може да кажем, че имате някакъв комплекс на провинциалния отбор или? Ами комплекс на провинциалния отбор не мога да кажа, защото все пак, както виждате, Ботев, повечето хора са чужденци. А другите си играли тук на същия стадион. И другите си играли на този стадион, така че не мога да говорим за някакъв такъв провинциален или нещо, нали. Мисля, че вече това се е проблем наш, който наистина като домакини има едно лице, видно е, че като гости играем по различен начин, значи това е... Върху това много трябва явно да се работи. Доколко намалява шансовете на Ботев в борбата за третото място с тази загуба? Намаляват сега, доколко не мога да кажа, все пак има матч утре, който ще се изиграе, но все пак, нали, има все още 10 матча, така че дори ЦСКА да се откъсне, има много матчове, както виждате в тези плейоф е интересно, защото всеки кръг някой губи точки, така че докато има шансове, Ботев си ги има. Мерси си. Първият мач на Герена сте същия отбор, който игра на Коматево сега. Не мога да си го обясня. Слабо, без никакво положение, нормално. Вкарахме ни два гола и ние не успяхме да създадем абсолютно нищо. Каква е беше настройката за този мач? Може би все още бяхте в еуфория след отстраняването на купата, може да кажем, че сте подценили Левски? В никакъв случай не може да става въпрос за подценяване. Това е мач за първенство, вече съвсем друго, купата е приключила.
Просто няма обяснение. Смисъл, че това е моето мнение лично, че играхме много слабо. Това част ли от това определение за Ботев, че е домакински отбор? Не мога да кажа. Ай навън. Мачовете навън не трябва ли да се печелят? Трябва. Трябва. Не успях. Любопитно е, че те играли тук на този стадион, другите са чужденци. Не може да говорим за някакъв комплекс провинциален. Не, никакъв случай. Нито комплекс, нито подценяване. Просто играта днес въобще не се получи. Мисля, че нямаме гол. Двата ранни гола на Левски спомогнаха ли за това да не ми се получи играта? Естествено. Колко повлияха новото промени в отбора? Не искам да коментирам.